Здравейте, приятели! Ще ви изчакам да се включи предаването на живо. Тъй като има доста важни теми, които трябва да бъдат обсъдени, които се случиха последния месец и равносметка, която трябва да бъде направена на нещата, които се случиха последните седмици. Започвам с най-основната тема е народното недоволство. Всички знаем, че последните седмици народът беше излязъл на улицата да иска хляб срещу нашите управници, които увеличиха гражданската отговорност, насложиха лимит на обезщетенията, увеличиха горивото, без да се увеличила цената на суровината на стоковите борси. И тези въпроси отново изкараха българина на улицата, защото положението, което са ни поставили тези хора, е на просешка тояга и на оцеляване. Всяко завишаване на цени на дължими необезщетения и застраховки, които са задължителни по закон, са един бич за българския народ, който трудно оцелява последните 30 години. Сега, какво се случи след протестите? Знаете, започнаха спонтанни протести, които в началото не мога да ги нарека изцяло спонтанни, тъй като имаше опит за организиране от страна на политически сили. Впоследствие тази народна енергия беше опитано да бъде овладяна от тези политически сили, но както често става, народната енергия, знаете, че е неконтролируема подобно на ядрената енергия. И тя излезе извън контрола на политическите лица, които продължиха с интриги и с всякакви други машинации да се опитват да контролират недоволството на българските граждани и да ги изпращат в 10-та глуха да протестират, но да протестират по този начин, че да не пречат на техните управници и на Бойко Борисов, разбира се. Аз, както многократно съм казвал, че от обикновени протести няма особено голям смисъл, тъй като техните медии, които са абсолютно всички медии в България, са на хранилка. Т.е. дори не са на хранилка, ами те са управлявани от хора, които са господари и поставени лица са и хората, които ни управляват последните 30 години. Така че медии в България няма, те ни представят като някакви си аутсайдери, които не знаят дори какво искат. Излизат на улицата, но нямат особено конкретни или формулирани искания. Напротив, това е да излиза така в медиите, защото те никога не биха показали какви са официалните искания и какви са настроенията и желанията на българския народ, който излиза. Разбира се, те не съвпадат изцяло с желанията и мотивите на хората, които се представят за техни организатори. Но желанието на народа е това, което желая и аз. Искаме пълна промяна, а не поредната подмяна. Тъй като наблюдаваме в последните години, от 89-та година имаше една подмяна, което прави разликата между България и другите страни от източния блок. Това най-вече се личи в разликата между развитието на България и на страни като Чехия, Словакия, Полша, Унгария и други страни, за които може да се каже, че 89-та година може би да са били малко по-напред преди нас в развитието си, в икономическото си развитие, но може да се каже, че сме тръгнали на равен старт с тези страни. Положението в България е такова, тъй като България нямаше промяна, имаше подмяна. България комунизма никога не е падал,
в България все още не управляват подлогите на Държавна сигурност, които си направиха техните партии. ГЕРБ, БСП, всичките останали партии, те са просто чада на БКП и Държавна сигурност, тъй като всичките техни членове са или агенти на Държавна сигурност, или техни наследници, или членове, или такива партийни секретари на Българската комунистическа партия. Всичките са с една антикомунистическа риторика на уста, но това е поредната измама, тъй като това е един контролиран цирк, който трябва вече да приключи в България. Сега ще се питате сигурно защо? Защо излъчвам това изявление на живо, на тъмно? Защото в България нещата хич не са светли. В България нещата продължават да се случват на тъмно. И светлината в края на тунела не е толкова ярка, колкото си мислим, и доста често се заблуждаваме по този въпрос, като си мислим, че има наистина светлина в края на тунела, но поради това се показва доста често поредната манипулация, поредната измама, която е дирижирана и планувана и, разбира се, направлявана от същите тези хора, които направляват и управляващите, тъй като Бойко Борисов и всичките там политиците са нищо повече от подставени лица на Държавна сигурност и на Българската комунистическа партия, която всъщност официално би трябвало да не съществува тази Държавна сигурност, но от нейните членове, но от агентурата и от офицерството към Държавна сигурност се създаваха те кръговете Орион, кръговете Монтери, които реално създадоха и силовите групировки в България, така наречената мафия, която няма абсолютно никаква разлика с държавата, тъй като същите хора, които направиха партиите, които управляват държавата, са същите, които направиха и силовите групировки и мафията. Затова ще продължим другата седмица с необявено гражданско неподчинение, което ще бъде разпространявано от уста на уста, тъй като видяхте, че тази седмица бяха доста организирани, живи вериги бяха направени от полицаите, за да не успеем да се качим на магистралата, но ние няма да се отказваме. Следващите ни цели са доста по-важни и по-опасни за така наречените управляващи. Това са блокиране на летища и на пристанища, което единствено би направило това, което медиите не правят, да стигне информацията за гражданското недоволство в България, в Западна Европа, откъдето пристигат парите, които веднага се открадват, 80% минимум от тях се открадва, с другите 20% се маже асфалта като лютеница на филия. И виждате какво се случва след първия дъжд, след първия сняг, огромни дупки, кратери. Тези пари са окрадени. Разбира се, във всяка държава, където се отпускат държавни субсидии, в Чехия и в Полша, примерно, аз бях наблюдавах строежа на магистралата. Няма абсолютно нищо общо с настроежа на нашата магистрала. За тази магистрала Европейския съюз е отпуснал по-малко пари на километър, отколкото за българските магистрали, с които Бойко Борисов се гордее и разправя наляво-надясно, че едва ли не той ни осигурил магистралите, на които всъщност нашите деца ще плащат, тъй като знаете, че по времето на правителството на Бойко Борисов България продължава да задлъжнява и ни с едни бързи темпове и реално България попада под това наречено банково робство. Сега, това е относно въпросната ситуация. Продължаваме да се борим. Наблюдаваме един опит на политически лица, членове, не членове, дори председатели на политически партии, дъщерни на БСП или на други партии, които се опитват да контролират недоволството и да ги пренасочват хората да протестират на една страна, там където няма да бъдат чути и няма да бъдат принудени управляващи да приемат техните искания.
протест, примерно, ще дам един пример в Сливен, където така наречения тип организатор на събитието се оказа председател на политическа партия, дъщерна на Българската социалистическа партия, патерица на БСП, и в последствие, вместо да бъдат изпратени хората на магистралата, където да бъдат чути, те бяха изпратени на петолъчката, където дори полицаите не им разрешиха да затворят цялото кръгово, само пътя за котел. Аз не знам кой минава пътя за котел в неделя, както и да е. И тези си пяха песни, никой не ги отрази, в медиите ги нямаше и все едно нищо не се е случило. Целта на един протест е хората да видят, че един петел пее и след него да тръгнат. А като няма такова, този ефект не може да се получи при медийното затъмнение и особено като ги изпращаме хората наляво надясно и с цел да се направят някакви лайфчета, после да се използват в предизборните им кампании. Едва ли не, вижте ни, вадим народа. Вие вадите народа, но го контролирате и му казвате да не протестира по начините, по който единствено може да постигне резултатите си. Сега, много хора ще кажат сега, че едва ли не нормално било това, защото едва ли не аз съм бил някакъв краен. Абсолютно не съм краен, както видяхте и вчерашното ми видео. Въпреки нагласите на хората, които искаха да тръгнем и да пробиваме кордона на полицаите, аз се обявих против това, тъй като съзирам в това и съм абсолютно убеден, че просто Бойко Борисов иска да окървави протеста. След като успя да заплаши хората с актове, с всевъзможни глоби и протоколи за предупреждение, абсолютно незаконни, които по своето същество представляват заплаха, да не си упражнят конституционното право на протест, те успяха да намалят в числеността на протестиращите, тъй като голяма част от хората се притесняват, имат семейства, деца, те идват в домовете им, както никога не са идвали в домовете на истинските престъпници. Както те казват постоянно, че не могат да се справят с битовата престъпност, където в селата нашите майки, бащи, дядовци и баби са подложени на един изключителен терор. Абсолютно никаква разкриваемост на престъпността там, на битовата престъпност. И обаче всъщност какво се оказва? Полицията притежава изключителни сили. И то не само в София, ами по всички места на държавата, защото където беше обявен протест, дори и в прохода Петрохан, те струпаха там една огромна полицейска сила, която да спре протестиращите да не затварят пътища. Както виждате, ако тези хора се пренасочат и започнат да гонят истинските престъпници в България, със сигурност тогава България ще е една чиста и свята република, където законите ще се прилагат за всички еднакво. Толкова по този въпрос. Това е един много съществен въпрос, който ще се разисква и който ще се приемат правилните демократични решения, защото ние не сме крайни, ние не търсим диктатура, тоталитарен режим, налагане на диктатура на пролетариат и така нататък. Единствената ни цел е истинска демокрация. Истинската демокрация е не е, със сигурност не е този импотентност, която демонстрират нашите управници пред всички основни социални, демографски и всякакви други проблеми на българското общество. Финансови, икономически, правни, защото България е основният проблем е липсата на справедливост, липсата на възможности за развитие, което са неща, които трябва да бъдат изправени. Сега, много хора ни казват, че ние нямаме в момента конкретни искания към правителството, които да бъдат изпълними и които да бъдат належащи в момента за разискване. Сега, аз им отговорих на тези хора, че ако в момента те приемат закон, който да одържавят златодобива, създадат орган, който да е ефективен и с доказани резултати за спиране на корупцията, изгонят Dundee Pressures от златодобива в България и започнат с добива на злато да връщат външния дълг на България и да ни освобождават от банковото робство,
може да спрем за малко, да си починем, евентуално до следващото ни е такова искане. Но тъй като знаете, че те са под една абсолютна колониална зависимост, техните господари никога няма да им разрешат да извършат най-правилното нещо. Така че аз знам, че това искане няма да го изпълнят, макар че е напълно изпълнимо. Започнаха едни оправдания от рода на, че бил въпросът бил конституционен. Напротив, въпросът в Кич не е конституционен. Говорим за разваляне на един как се забра? Концесионен договор, който със сигурност може да бъде развален лесно, дори и без закон. Но както и да, с решение на Министерски съвет става, както и могат и лесно, нали, имат мнозинство в парламента да приемат и закон. Да не се оправдават с приказки от рода от 1001 нощ, че им трябвали конституционни промени. Ние сме наясно с правото и знаем много добре, че това става с решение на Министерския съвет, или най-по-тежкия начин може да стане с закон, който да урегулира добива на злато да бъде единствено монопол на държавата. Което е единственото правилно решение, защото България реално изнася едни огромни количества злато, за които много хора не знаят, дори включително и в Странджа има добиви на злато, където са окупирани от едно лице от ДПС, Йордан Цонев, който е един доказан крадец. Всички бургазлии много добре знаят, той е политически хамелеон, смени 5-6 партии, беше в СДС. Моя баща го познава много добре, тъй като баща ми той е бил в СДС на времето, но като председател на синдиката на Петрол, но бързо се е махнал там, тъй като е видял, че реално комунистите са превзели СДС и са го разцепили на две, за което е и паднало първото така наречено седесарско правителство. Но това е много важно искане, което ако те го направят, може да си починим малко. Но тъй като те няма да го направят, ние продължаваме борбата с затварянето на летища и пристанища. Сега искам да ви занимая и с един въпрос, който също е доста съществен. Липсата на справедливост и липсата на възмездие в България. Това е един изключително важен въпрос, наравно с финансовите и социални проблеми и демографски проблеми в България. Може би дори е на първо място липсата на справедливост. Сега, ще ви запозная с едно дело, което аз бях ви разказал за един случай. Ние, знаете, занимаваме се имаме няколко неправителствени организации, с които се занимаваме с защита на гражданите по фактически и правен път. Една се казва Български юридически комитет, друга се казва Свободна Европа. Преди се казваше цивилни отряди за защита на жените и вярата. Имаше едно момче в Бургас, който е шампион по ММА. Никога не е осъждан, никога не е бил престъпник или така нататък, както обичат обикновено да се слагат етикети. Прославя България в многократно в световни първенства по жиу-джитсу и е доста титулован спортист. Въпросният човек беше смазан от бой от полицаи в Бургас преди 2 години. Пред жена му, която е в 9-я месец бременна, и в последствие той му потърси, след като го освободиха. Всъщност задържането му се оказа бутафорна акция, при положение, че дори не му е било повдигнато обвинение. Бил е задържан, смазан от бой, бит, отвлечен, закаран на капчето. След това никой не му е повдигнал пуснат като свидетел. И той е реално свидетел на нищо. Целта на това е, с цялата случка става по този начин. Цигани в циганската махала в Бургас. В циганската махала в Бургас имаше един наркобос, Иско, който произвеждаше синтетични наркотици, за които ние сме го разследвали този въпрос. Той снабдяваше почти цял Бургас с синтетични наркотици. Босът на циганската махала предполагам, че участвал и в купуването на гласове за изборите. За това вече нямаме доказателства, но за това, че беше бос на махалата за циганската махала за наркотиците, няма абсолютно никакво съмнение. Ние сме го разследвали този факт. Сега какво се случило? Случва се това, че едно момиче си купува наркотици, братовчети разбира за това нещо,
Той отива им казва повече, нали, продават наркотици на братовчетка му. Обаче те пак продават, той пак разбира, фаща приятелите си и отиват баш в циганската махала. Там с... веднага са, още като са питали къде е Иско, те, нали, си пазят боса. Знаете как се стоят нещата в циганските махали. Веднага са събрали с брадви, с сопи, с всичко налично и са опитали да нападнат момчето, но тъй като това момче, което е братовчеда на момчето, което са продали наркотици, е шампион по стрелба, мисля, че е балкански или европейски шампион по стрелба, ловец, изкарал законната си пушка и не, без да е стрелял, те са избягали. Циганите, последствие какво се случва, той Иско се обажда на неговите покровители в четвърто районно, които го съветват да пусне жалба срещу момчетата, които са дошли да му потърсят сметка за това, че е продал наркотици на братовчетката на едно от момчетата. И какво се случва? Веднага се измисля основания, че едва ли не били откраднали нещо на Иско, босът на циганската махала и последствия се веднага се започват акции срещу момчета, които са дошли да търсят сметка на Иско, който бил боса на циганската махала за наркотици, производител на синтетични наркотици. И полицаите вместо да дойдат и да сложат белезници на въпросния Иско, който продава наркотици, за който има свидетели, че е продавал наркотици, за който стотици хора могат да потвърдят в Бургас и за което е обществена тайна, че беше снабдител номер едно за наркотици в Бургас, на синтетична дрога, в бос на циганската махала. Те вместо да направят това нещо, правят акции срещу момчетата, които са потърсили сметка, които пречат явно на бизнеса, на полицията, защото явно полицията взима една много сериозна заплата от въпросния наркобос. И се повдигат обвинения, но какво се случва? Освен, че се задържат момчета, акции на всичките се правят в домовете им. След това, какво става? Едно от момчета, което е било там, който е въпросният братовчеда на това момиче, той обаче прилича на въпросния шампион по ММА. А този въпросният шампион по ММА в Бургас, по жилжицу, треньор по жилжицу, никога не е осъждан. Не е криминално проявен, не е какъвто, нали, се опитват, веднага ще кажат, защото е бил шампион по ММА. Не е такъв. И въпросният човек има конфликт с шефа на специализираните полицейски сили в Бургас, Валентин Коларов, който аз доколкото, не доколкото знам, аз бях там. Той беше охрана по дискотеките, абсолютно незаконно работеха на охрана по дискотеките. Всички знаем, че полицаите работят охрана в дискотеките незаконно, абсолютно незаконно. Имаше някаква свада между въпросния шампион, треньор по жиу-джитсу и въпросния шеф на специализираните полицейски сили в Бургас, при което, разбира се, победи треньора по жиу-джитсу. И тогава имаше заплахи спрямо треньора и бяха му запалили гума под терасата. И момчето отиде се премести няколко години в София живя, тъй като той не е мутра, той не е някакъв осъждан или престъпник, той е спортист. Треньор по жиу-джитсу, развиваше жиу-джитсу в Бургас, което в Бургас няма нито един треньор по жиу-джитсу. Всички знаем това нещо. Той почна да развива този спорт в Бургас. Беше изгонен от тях, и той замина в София. Върна се след 5-6 години и се връщам на случката с циганите. Тъй като той прилича на едно-два момче и те използват момента, пускат задържане не в братовчеда на момичето, на което са продали наркотици, а въпросният треньор по жиу-джитсу Тодор Желязков. Титулован спортист, световен шампион по бразилско жиу-джитсу, многократно треньор по същия спорт. И вместо да го... използват момента, пускат задържане и въпросния Валентин Коларов, който има личен конфликт с него, отиват, стрелят по него, прострелват го, стрелят с тейзъри по него, без абсолютно никакво основание, пред спортна зала, по време на спортно събитие, на малки момиченца, по гимнастика, пред очите на малки деца, убият, стрелят по него, въпреки че могат да оцелят и невинни хора, с 100 патрони. И
Впоследствие го качват, бият го допълнително там пак пред погледите на децата, пред погледа на жена му, която е в деветия месец бременна, която получава контракции веднага след случая. След това въпросния след пускат го за задържане и го прибиват, качват го в патрулката, карат го на капчето на една отдалечена местност тук в Бургас и го убиват, смазват го от бой, бият го и въпросният Валентин Коларов го хваща и му казва: помниш ли, на времето дойде видов ден, явно се целял с униформата си, чрез нарушаване на служебните си, превишаване на правата си, нарушаване на служебните си задължения, е осъществил отмъщение спрямо въпросния треньор по джу-джитсу, на който има средна телесна повреда, установена със съдебно-медицинско удостоверение. Последствие, веднага след освобождаването, т.е. веднага след задържането му, жена му ми се обажда, тъй като аз се познавам с него, знае, че се занимавам с право, знае, че имаме неправителствена организация за защита на гражданите и молят да организирам правна защита в въпросния случай, но не срещу обвинение, което не е съществуващо, ами срещу полицая, който е осъществил тези незаконни действия. Не говорим за незаконни действия, ами средна телесна повреда и то чрез използване на служебното му положение. Няколко престъпления по българския наказателен кодекс по член 131 и престъпление по служба. Обикновено основното престъпление по служба, мисля, че по 282. Вместо, нали, веднага оформихме жалби, оформихме сигнали до вътрешна сигурност, до прокуратурата, до ОДМВР, за търсене на дисциплинарна отговорност, за търсене на наказателна отговорност. Разбира се, нищо не се случи от тези жалби, въпреки множество свидетели, които ми дадоха показания по случая. Сега, какво се случва? В полицията явно те работят яко за Бойко Борисов, тъй като много добре знаете, че аз съм неудобен на Бойко Борисов. Изнесах информацията, че той е лежал 8 години в затвора, 8 месеца в затвора Панкрац в Чехословакия, 1991 година с Иво Карамански. Многократно съм казвал, че трябва да бъде обесен като предател, тъй като за такива следва единствено въже. И народът трябва да му търси сметка. Така, какво се случва? Явно въпросният Валентин Коларов е изтъргувал дисциплинарното производство, което беше заведено срещу него, срещу дело, което да заведе и да бъде нагласено на определени съдии в Бургаския район и Бургаския окръжен съд срещу мен за клевета. Представете ли си, въпросният прибит треньор от ПММА, жена му ми се обажда вечерта, разказва ми всичко, на следващия ден срещаме от полицията. Видимо прибит. Издажда се свидетелство за медицинско удостоверение. Последствие е изготвена и съдебно-медицинска експертиза, която установява средна телесна повреда. Този въпрос не завежда тъжба срещу мен за клевета. Вместо полицията да потърси сметка на въпросния самозабравил се милиционер, те ми завеждат срещу мен дело за клевета, защото работят за Бойко Борисов, защото не изпълняват закона, ами те са просто едни наемници на режима и нищо повече. Тъй като ако те искаха да се справят с престъпността, могаха да го направят лесно, тъй като 60 000 полицаи за България, за така малка страна и с такъв огромен брой на полицаи на член от на човек от населението, на глава от населението, е просто изключително голям и би следвало да се справи много лесно с всякаква престъпност, битова, организирана или каквато и да е. Дори с терористични групи, такава численост на полицията не би следвало да има абсолютно никакви проблеми. Но тъй като виждате с какво се занимават те, изпълняване на политически поръчки, дискредитиране на хора, компромати и така нататък. И сега, какво се случва с това дело? Първо, на първа инстанция, след малко ще говоря и с документи. В момента само го резюмирам. Идва, представяме свидетелство за съдимост,
че средна телесна повреда е причинена на Тодор Желязков от Валентин Коаров. Той го разпознава без никакво съмнение. Запис съм направил по време на съдебното заседание, защото те излагаха в протокола. В протокола тези неща, които съм записал в съдебното заседание, не съществуват в протокола. Разбира се, всичко това е заведено вече като сигнал до Висшия съдебен съвет и ако там няма действие, ще бъде заведено по закон за отговорността на държавата и в последствие и до Европейския съд правата на човека в Страсбург. Много е важно това дело да стигне до този съд и да бъде разгледано по същество, защото то доста добре илюстрира положението в България. Как се нагласят дела, как се използва полицията и съдебната система за справяне с неудобни, които изразяват своя негативизъм и говорят срещу режима на Бойко Борисов, режимът на държавна сигурност, реал, който е установен от 1979 година до сега. И тъй като на първа инстанция делото се падна при един съдия, който, доколкото съм чул, е по принцип принципен. Но явно много лошо го натиснаха съдия Георги Грънчев, който по принцип е един не лош съдия. Но явно доста силно го притиснаха и той на първа инстанция ме осъди с бутафорни основания. С смешни бяха отхвърлени показанията на всички свидетели и се повярва на един лъжлив свидетел, който ни в последствие доказваме, че лъже, защото в два различни протокола казва две взаимно изключващи се неща, за които ще бъда конкретен след малко. Общо взето, бития бил, не му се вярва, защото бил заинтересован, защото бил бит. Представяте ли се? Бития пострадалия не би. А след малко ще ги чета дословно, за да се смеем заедно, защото наистина е много смешни неща е написал Бургаския окръжен съд. Така че за Бурга. А пък за Бургаския районен съд, единството, което мога да кажа, че е въпросният съдия Георги Грънчев, за който знаех, че е принципен съдия и за който знаех, че никога не се е развивал в кариерно. Изведнъж рязко след постановяването на тази измислена присъда за клевета, че за 1000 лева глоба или нещо от това род беше, което е обжалвана и ще бъде обжалвана много нагоре, въпросният съдя стана съдя в окръжен съд, който той 10 години никога не е израствал в развитието си, тъй като, доколкото знам, беше принципен и не изпълняваше политически поръчки. Но след това дело той стана окръжен съдия, което е доста показателно, защо е решено и точно след моето дело той стана окръжен съдия. Но няма да говорим за това, защото ще се фокусирам на изводите на Бургаския окръжен съд. Но за Бургаския окръжен съд има много да говоря. Сега, какво се случи? Знаете, осъдих много медии на първа инстанция за клевети. Впоследствие тези всичките дела, 6 на брой дела, отидоха. Само секунда, ще отида да отворя жена ми. Пичо, кой? Отвори на Гергана да и тако. За какво? Елена идва. О, Боже, защо беше? Така. И така, започваме до там. Всички 6 дела, 6 отделни дела се падат точно два състава, в които са едни определени съдии, за които се говори, и аз вече се убедих, че е вярно, че са подкупни съдии и които съдии лесно могат да бъдат манипулирани. Добре. И тези съдии, изведнъж всички 6 дела се паднаха на тях. Разбира се, бяха решени с абсолютно смешни основания, които след малко ще бъда и конкретен от тях и надявам се някои юристи да ме гледат и да се посмеят, защото знаят, че това е недопустимо. Дори и за средновековното право. Поисках веднага след това по закона за достъп до обществена информация всички протоколи
за случайно разпределение на делата. Всички знаем, че делата в окръжни съдилищата се разпределят на случайен принцип и няма как просто 6 поредни дела да се паднат в 3 състава, при положение, че Бургаския окръжен съд има 22 състава. 22 състава да се паднат при 3 състава. Онзи ден ходих да ги взимам делата и дойдоха от... Имаше една огромна стая с около 20 съдебни секретарки и всички дела дойдоха от 2 съдебни секретарки. Нали? Се предполагат и, че това са съдиите докладчици, които си определили правилните членове на съдебния състав, които да просто да копи-пейст да правят от едно дело в друго. Със смешни основания, за да разбира се, това ще е Европейския съд за правата на човека, вече сезирам. Намерил съм достатъчно компетентен адвокат от Пловдив. Човека е юрист и преподавател. И ще бъдат съдени до дупка. Те не ми дадоха информация по закона за отговорността за достъп до обществена информация и ми отказва с бутафорни основания, че не може ли да ми предоставят протокола. После поисках звукозаписа от съдебното заседание, тъй като съдиите се държаха изключително брутално. Да не говорим, че е недопустимо за един съдя да се държи по този начин. Отговориха ми, че нямало, че не били направени такива записи. Всеки, който е влизал в съдебна зала, много добре знае, че такива записи се правят и ще се правят винаги в съдебните заседания. Но тъй като те не са изгодни на някой, те не ги искат да ги дадат. Впоследствие аз намерих договор, който е обявен на сайта на Бургаския окръжен съд, който от 2014 или 15 година, което те са закупили звукозаписна техника за всяка от съдебните зали на Бургаския окръжен съд. За всяка от съдебните зали е осигурено от държавата, са от държавни пари, от бюджета на съдебната власт, който идва от нашите данъци, от приходите от ДДС и от акцизи, от хората, които работят, от техните данъци, от техните такси. Затова това се случи общо взето. Те ни дадоха информация за това. В момента е заведено дело пред Бургаския административен съд срещу въпросното разпореждане да ни отказват да дадат информация. Сега я съм поискал и всички договори за звукозаписна техника и ще ги съдя до края, докато не ми предоставят тези документи, които са длъжни по закона да ми ги предоставят и да видя как аджаба се разпределят съдиите в Бургаски окръжен съд и как аджаба 6 поредни дела се попадат на 2 състава от 22 възможни. Не влизам в съществото на делата, защото всеки юрист знае, че това нещо трябва да се разгледа от съда. Ако трябва да влизам в съществото на делата, там вече комичните ситуации са доста. Но самия факт как се разпределят съдиите и отказа на председателя на окръжен съд Бургас да ми даде информация е достатъчно показателен, че те крият нещо и затова аз ще съдя дупка, докато не бъдат постановени решения, включително и пред Европейския съд ще бъдат заведени жалби, докато не ми предоставят информация как аджаба получават пари, инсталират звукозаписна техника във всички съдебни зали, а пък когато поискаме така тези записи по закона за достъп достъп до обществена информация, те просто не искат да ни ги предоставят. Как така? Кои са те? Те разбира се, това съда не е тяхна бещиния. Те са назначени там да изпълняват закона, а не да се правят каквото си искат и да използват служебното си положение. Затова ще ни ги предоставят, тъй като закон е достатъчно красноречив под този въпрос. Освен това, сега, да се върнем на въпросното дело, което ви казах, как се защитават циганската мафия, разпространението на наркотици и как се решават лични проблеми, лични дразги между полицейски служители и как полицейските служители в Бургас, които видяхме как постъпиха и по време и на протестите, имаше хващане за врата на протестиращи, на мирни протестиращи, блъскане, вървение, прави демонстрация на някаква сила, на някаква смешна мутренска идентичност, която доста хора могат да кажат, че
това, което демонстрираха по време на протестите, особено бургаските полицаи, които бяха записани на видеоклипове, доста показателни за тяхното поведение и тяхното разбиране за работата им, че те не са хора на закона, ами просто работят за най-голямата групировка в България и никой нищо не може да им каже. Само че, както казах, че такива петънца са малки, малки петънца и лесно могат да бъдат излъскани и изпрани с омекотител. Така, връщаме се на решението на съдиите на Бургаски окръжен съд. Така. Сега, ето това е са мотиви към преса 158 от 14.9.2018 ВЧ на ЧХД. Така, 276. Дори не са си написали имената, защото е срамно. Всеки, който чете тези мотиви, те не искат да може да ти прочете имената и чака като направи справка по номера на делото, чак тогава да му излязат имената на съдиите, защото това е, тези мотиви са срам за правото и всеки юрист, който ги прочете, би се изсмял и би се замислил за знанията на тези съдии, които са ги написали. Затова и, както виждате, няма никъде написани имената на въпросните съдии, които са написали тези мотиви. Сега, виждате, сега ще ви чета наистина смешните неща. Първо виждате, че аз не съм осъждан, което е очевидно от съдебното решение. Ако можеха да напишат, че съм осъждан, щяха да го напишат, но тъй като не могат да го напишат, трябва да го напишат по този начин. Така. Сега. Най-интересното от което е. Сега. Ето това е най-смешното от всичко. Съдът не кредитира показанията на свидетела, защото този свидетел, нали, въпросният свидетел е пострадалия първо. Те говорят като свидетел, защото въпросното дело е събори свидетел. Съдът не кредитира показанията на свидетела, като прече, че същият е лично заинтересован от изхода на делото, поради твърдението, че е бил неоснователно бит от частният тъжител. Ами то това дело се води точно за боя, нали, да се доказва, че въпросният Валентин Коларов, и то е истина, и аз съм абсолютно сигурен, че го е прибил въпросният Тодор Желязков. Но какво излиза според съда? Че свидетеля, съдът не кредитира показанията на свидетеля Желязков, защото, нали, е приел, че същият е лично заинтересован от диско на делото, защото е бил бит от частния съжител. Това е толкова смешно, че и от там надолу. Сега, аз съм, той ми е, той е дошъл, казал ми е, нали, че е бил прибит, казал е, аз съм го видял, че е прибит, жена му ми е казала, че е прибит, аз съм написал жалбата под негова диктовка за фактите, но вижте извода на съда. Това е съд, това е окръжен съд, това не е районен съд, това е окръжен съд. Това са хора с опит, би трябвало да имат опит, но в какво имат опит, вече вие сами преценете. Така, сега, аз къде беше това нещо, че е много смешно. В контекст, така, така. Това, значи, аз общо взето съм, не е трябвало да вярвам на бития, че е бит, и дори че идва, че е прибит, нали, пред мен, трябва да ни вярвам и на очите си, че е прибит, сигурно. И обстоятелството, че информацията за задържането и участието на Коларов аз съм получил от трети лица, въпросните трети лица са прибитите лица, с които има съдебно-медицинско удостоверение, че има средна телесна повреда и които несъмнено разпознават въпросния заедно с жена му и за които знам, че има предишен конфликт, не се оспорва, значи общо взето, че аз го знам това нещо от него, не се оспорва. Не, така е. Но то не е достатъчно, за да се приеме, че липсва умисъл. Разбирате ли? Аз не е трябвало да вярвам на бития. То просто е трябвало да проверя. Вижте, после какво стане. Преди да разпространи тези твърдения,
За частния тъжител, въпросния бяч полицай, Низамов е бил длъжен да се убеди в истинността на разказа. И освен това, как е трябвало да се уверя в истинността на разказа, че като съм изчакал да съм изчакал да свършила дисциплинарната проверка и чак ако дисциплинарната проверка на същите тези негови колеги, ако установява, че това нещо било вярно, чак тогава съм имал аз право да кажа, че битие е бит, че истината, която аз ще продължавам да казвам, въпреки корумпираните съдии и подвластни съдии, които издават такива смешни решения и за които ще има последствия, защото ще има решение на Европейския съд правата на човека и това цялото дело заминава точно за там, за да стане ясно как се развиват нещата в България. Как в България светът е обърнат наобратно, как пострадалия се превръща в виновен. И на общо взето не трябва да повярваме на бития, защото бития бил бит и свидетелствал срещу този, който го бил бил. Тоест, с една дума, ако вас въбият, вие никой не трябва да ви вярва, защото вие сте лично заинтересован от бития, от този, който ви е бил. Имате личен конфликт вече, той ви е бил. Няма как да давате показания срещу него. Въобще дори не се и обсъждат. Това е срам, нали, за правото. Всеки юрист, който го е учил, аз, разбира се, ще разпространя имената на съдиите, защото за всяко решение стои лице, което има имена и снимка, и която трябва да се вижда от хората, кои издават въпросните решения. Така. Толкова са смешните твърдения. После, вижте, какво се случва. В самото решение тези съдии толкова те лъжат в горната част на мотивите, че забравят после какво са лъгали и долу лъжат вече съвсем нещо друго. Сега, вижте, съдът не кредитира, че е имало стар конфликт между Тодор Коларов, полицая, и Тодор Желязков. Не ги кредитира, не ми вярва. Той не вярва и на свидетеля Желязков не вярва, не вярва и на жена му, не вярва и на другите трима свидетели, но, нали, това се е тяхно изконно право, те имат право на вътрешно убеждение, разбира се, което не трябва да е противоречи на логиката, но в случая противоречи. Но това не е основното. Вижте какво стига до долу. Аз те приемат, че е нямало такъв конфликт, не кредитират показанията, но когато трябва да измислят основание за това, че аз не е трябвало да вярвам на битие, че е бит, при положение, че го виждам пред очите ми, че е бит, и знам, че при това не е бил бит, и знам всичко предварително, като сучката, как и знам за този как го е заплашваше, защото аз бях лично свидетел и ще ги разкажа след малко и тези неща. Как въпросния заплашваше, чао да прибие едно момче, че той си имаше сложена круша, работеше в дискотеката на сутеньора, известен в Бургас, който има няколко бара с проститутки в Слънчев бряг, попрякор Сармата. Сармов, с фамилия Сармов. Въпрос на този полицай, Валентин Коларов, работеше в заведението на въпросния Сармов, който притежава барове за проститутки, които никога не са били проверяване, защото въпросните престъпления са тежки и следва въпросните лица не да работят за мутрите, които са за сутеньорите, ами трябва да ги задържат. И какво излиза? Че те ни кредитират показания, че има това нещо, че има бивш стар конфликт. Обаче, аз не е трябвало да му вярвам, защото съм знаел, че има такъв конфликт. Тоест, те приемат нагоре, че няма такъв конфликт, не ги кредитират показанията, обаче надолу вече забравят какво са излагали по-нагоре, и когато трябва да кажат, че аз не е трябвало да му вярвам на този човек, как мой да му вярва, че той идва прибит при мен, и аз се трябва да изчакам проверката на вътрешна сигурност на техните колеги, гарван на безпристрастната и обективна проверка на вътрешна сигурност е трябвало аз да о, така. Сега, нали, който
Но е било смешно. Нека да станем малко пак сериозни. Разбира се, че тези неща са смешни, комични и превръщат съдиите в едни шутове в очите ни, тъй като тяхната функция е да всяват респект, да има възпитателен ефект на съда, на съдебните заседания, генерална превенция от техните решения. Но в случая, когато четем такива мотиви, ние няма как да се чувстваме респектирани от хора, за които знаем, че решенията си ги взимат по телефона. С затворени очи и с запушени уши. Те просто им диктуват в слушалката и те пишат. Просто такова решение е достойно за присмех. Това е обърнатия свят. Това е завъртяна на цивилизация. В момента светът е обърнат с главата наопаки, с главата надолу. Битият е виновен, че е бит и никой не трябва да му вярва, защото е бит и е лично заинтересован. А този, който е бил, който е упражнил, който е извършил няколко престъпления, на него той осъжда нас, че сме казали, а аз не е трябвало да вярвам на бития, защото е трябвало да чакам да свърши безпристрастната и обективна проверка на вътрешна сигурност. От същото ведомство, срещу същия полицай, в същата структура на МВР, вътрешно ведомство на проверка, аз да я чакам и да я чакам обективното и заключение. И чак тогава, ако проверката установи, чак тогава аз имам право да кажа какво те са установили. Тоест, ако те не установят нещо, аз нямам право да го кажа, въпреки че го виждам с очите си. Въпреки че виждам, че въпросното лице е бил прибит, виждам го смазан, жена му ми звъни вечерта, аз отивам на следващия ден. И всичко това става, за да защитават наркобосовите на циганската махала. Това е цялата история. Просто те си използваха случая, за въпросния Валентин Коларов да се отмъсти на Тодор Желязков, който е треньор по жилжици, който почна да завежда този спорт в Бургас, който 5 години беше извън Бургас заради заплахи от въпросния Валентин Коларов. Освен това, който тръгне, нали, срещу техните работници, наркобосовите, също трябва да бъде наказан. А пък използваха и момента, и неудобния на правителството, в случая аз, който много ми говори устата, каквото мисля, това казвам, да ме оклеветят, да ме омаскарят, да си измислят, че едва ли не аз клеветя. Ще го твърдя до края на живота си и обещавам, че аз ще го говоря всеки месец поне един път по този случай. Ако ще и 5 милиона дела да ми заведат корумпирани съдии, подвластни съдии, които нямат място в съдебната система. Един ден, когато успеем да вземем властта в наши ръце, в народни ръце, не говоря за мен, защото за мен е въпроса народа да вземе властта. Народът трябва да вземе властта, т.е. властта да работи за народа. Трябва да бъде изпедирани и извадени от обществения живот въпросите лица, които управляват държавата последните 30 години и да бъдат лустрирани, да изтекат в канализацията, щом не можем да ги заключим и да им сложим белезниците на тихлавите ръчички, трябва да изтекат в канализацията, където им е място или да бъдат заключени по зоологическите градини, където най-добре ще им приляга. Ще ви информирам за какво се случва с делата срещу Бургаски окръжен съд. Сега съм завел и още едно дело срещу Бургаски районен съд, защото преди време не искаха да ми издадат чисто свидетелство за съдимост. Аз трябваше да водя дела 2 години, осъдих ги, разбира се, издадоха ми го. И сега ще водя вече иск за претърпените вреди. Те си нагласят съдии. Те не изпълняват задължението си по закон да разпределят съдиите на случайен принцип, както е по закона за съдебната власт. Има и допълнително наредба по този въпрос, как се извършва, какви протоколи трябва да има. И в момента председателя на окръжен съд Бургас отказа да ми предостави тези протоколи. Отказано ми представи, затова административният съд трябва да се постанови
решение, с което да даде задължителни указания на председателя на окръжен съд Бургас по правилно прилагане на закона и да го принуди с съдебен акт да ми предостави въпросните протоколи като дължима обществена информация на обществена организация, тъй като искането е подадено от името на нашата организация Български юридически комитет, с която, знаете, защитаваме правата на майки, деца срещу закриване на детето, срещу социално подпомагане, срещу други репресивни органи, които би трябвало да подпомагат българското население, а реално се използват срещу него. Знаете за случая в Сливен, знаете за много други случаи, където сме се заемали и сме побеждавали държава за Агенцията за закрила на детето, които отнемат децата неправомерно с цел продажба на децата. Разкрили сме тази схема как го правят. Дават децата на чужденци, които трябва да направят дарение за държавата, за да ги осиновят. Въпросните чужденци свикват за една седмица абсолютно незаконно им се дават децата, след което им се обаждат, че трябва да ги върнат. Чужденеца връща, след което му се обаждат под секрет от някакъв номер, след една седмица казват му да дойде на частна среща на четири очи, където почва едно наддаване. Казват му, че има начин да осинови детето, но трябва да се дадат пари на ТОС, за ТОС, за ТОС, за ТОС. След като се проучва чужденеца, какви са му финансовите възможности и колко е привързан вече към въпросното дете и колко иска да го осинови. Разбира се, отнемат се от майка, от биологичните родители. Само здрави, хубави български деца, тъй като те са добра, ще го кажа иронично и с пародично стока, защото те ги използват като стока за нас. Те не могат никога да бъдат стока, но за тях са стока, която се търси на пазара. И затова бяха отнети тези деца в Сливен, затова и се отнемат други български деца, защото такива деца се търсят и те реално ги продават чрез въпросната методика. Намират майки и семейства, които не притежават никакви възможности и няма кой да ги защити, няма кой да заведе дела. Незаконно се отнемат децата с бутафорни основания. И в последствие се дават на приемни родители, на които се плащат 700 лева от държавата, не от социалните. От държавата се плащат тези 700 лева на месец на дете. И това е временно, докато намерят на кой да продадат детето. Казах ви по каква методика, по какъв начин. Сигурно е възможно и аз това не сме го разкрили още. Но имаме огромни съмнения, че съществува каталог, подобен на каталога, както знаете, за платената любов в София и навсякъде има подобни каталози, така наречените менюта. Аз мисля и съм убеден, че има подобни каталози за деца, които да бъдат осиновявани. И си има определени цени, които се искат от чужденците, за да могат да ги осиновят, които се дават под масата. Тъй като държавата плаща на приемните родители, а парите, които те получават, се получават лично от тях под масата. Това е, което исках да ви кажа и ще ви информирам за делата в Бургаския окръжен и Бургаския районен съд. Не само моите, но всички дела, които се развиват там и как се случват нещата и защо хората се оплакват от липса на справедливост. Може би проблем номер едно в България, в действителността на България, защото знаете двойния стандарт. Двоен стандарт и престъпниците винаги са облагодетелствани, привилегировани, което е обратно на формалната логика и на една обикновена и нормална логика, на една обикновена нормална справедлива държава, където следва хората да се развиват съгласно закона и закона се прилага за всички еднакво, еднакво. Ние ще продължаваме да се борим с социалната несправедливост, с политическите манипулации, с медийните затъмнения, с разрушаването на традиционното християнско семейство. Ще проповядваме нашите цели, ще проповядваме на нашите братя от ден на ден да не се подчиняват, всеки ден да не се подчиняват на един незаконен режим, без оръжие и без сила. Така наречената мирна борба, измислена от Махатма Ганди, който е успял да изгони
Британската империя от короната и Индия. За един дълъг период от време, разбира се. Но в крайна сметка успял мирната борба, която обезоръжава нашите врагове и ни им позволява легално да използват техните репресивни сили, наемниците на режима, така наречената полиция. Всички са едно котило, прокуратура, полиция, Бургас, всичко е едно. Медии, когато ги осъдих, аз разбрах, че половината, не половината, всички медии, които аз осъдих, бяха. Едната медия е Бургас, беше на жената на председателя на БСБ за Бургас Евгений Мосунов. Другата медия, PR агенцията на кмета за изборите, Бургас Инфо, Флагман БГ, главна редакторка е жената на Квалентин Касабов, дясно, да не казвам какво, главна лимонка на Валери Симеонов, и депутат от НФСБ. Другите медии също бяха обвързани, свързани с политически партии. Така че как да очакваме някакъв плурализъм в Бургас, някаква справедливост, след като те са едно. Медии, съд, полиция и прокуратура са едно. Малкото принципни съдии в Бургас и в Бургаския районен съд основно, има и в Бургаския район, окръжен съд също има много принципни съдии, за което не можем да слагаме всички съдии под един знаменател, макар че прокурорите може да ги сложим с удоволствие под един знаменател, тъй като те са една супортна, където всеки по-долу стоящ прокурор е подчинен на горестоящия и неговите актове се отменят по служебен път от горестоящия прокурор. Там има вече пълна субординация и са пълно подчинение на на горестоящия прокурор, така че там не може да очакваме никаква принципност. Но в съдебната система има в районния и в окръжния съд има много принципни съди, но нашите делата на такива, които са политически опоненти, които трябва да бъдат решени по такъв начин, има председатели на съдилищата, които ги разпределят на съдии, които са сигурни и които ще ги решат по точно определен начин. Така че ние не казваме, че всички съдии или съдиите в районния окръжен съд са лоши. Има много принципни от тях. Изключително аз лично съм убеден и знам, че има много принципни съдии, но председателите не разпределят на случайен принцип делата и ги определени дела, които трябва да бъдат решени по един начин, се изпращат на определени съдии докладчици, които си назначават техни си състави, които просто подписват протоколите, подписват решенията, подписват мотивите, без въобще да участват в разискването по делото. Съдя Калин Кунчев, който миналата година осъди медиите и срещу който се изля един тон помия, за сега всички юристи, които съм говорил за които е ставал въпрос за делата ми, когато са питали кой съдя ги е решил, всички са с едно мнение, че това е един изключително принципен съдя, който е непослушен, който никога не изпълнява политически поръчки и точно за това си има и проблеми. Въпросният съдя, дори още като е бил младши съдя, е бил в съдебен състав в Пловдивския съд с Сотир Цацаров. Въпросният съдя е писал особено мнение срещу решението на Сотир Цацаров, което в последствие особеното мнение е било прието на горната инстанция. Веднага е бил изкаран от съдебния състав и повече никога не е бил в един съдебен състав с Сотир Цацаров. Така че принципните съдии ги мачкат, на тях не се падат такива дела, а пък останалата част от мафията се разпределя делата, които трябва да бъдат решени по един определен начин. Продължаваме протестите. Другата с неделя ще има затваряне на летища и на пристанища. Ще ги изненадаме, те няма да знаят откъде ще им дойдем. Щом искат конспиративна борба, ще я имат. Ние искахме всичко да е по законен път, те ограничават някакви конституционни права. Затова ние ще протестираме. Понятието незаконен протест не съществува в правната буквина. Единствено незаконен е бунта, а ние не правим бунт. Гражданското ни подчинение не е бунт. Протеста винаги е законен. Затова е измислен уведомителен режим, а не е разрешителен. Никой не ги пита тях дали искат ние да протестираме. Ние просто излизаме и да протестираме. Имаме това конституционно право. Те не могат да ни спрат да протестираме, дори и да не сме ги уведомили съгласно закона. Можем да го наречем
религиозно събиране. Религиозното събиране, примерно, за нерелигиозното събиране не е нужно уведомителен режим. Правим религиозни събирания. Така че понятието незаконен протест не съществува в правната доктрина. Който и да го наслагва това понятие в главите ви, е абсолютен лъжец, може да е от тези така наречени социолози, които се появяват периодически през по телевизията, за да ви промиват мозъците и да обслужват тезите на политическия, така наречения политически елит и на политическата върхушка, която ни граби. Кога и как завършиха тези политолози, аз това не можах да разбера, тъй като преди 89-та година политолози нямаше. Изведнъж се появиха много политолози. Къде завършваха тези политолози? Къде завършваха тези политолози? Къде завършваха тези социолози? Как изведнъж се появиха толкова много социолози и политолози, като преди 89-та година нямало просто къде. Те са завършили просто рапфак и в момента ни тровят с техните лъжи. Така че не вярвайте на телевизорите, щупете телевизора и спасете съзнанието си. Никога не вярвайте на телевизиите. Телевизиите са най-голямото средство за манипулация. Ако със сигурност, ако някой ден тръгнете да правите нещо за доброто на България, ще видите как ще ви отразят. Като престъпник, като хулиган. И това не, със сигурност не трябва да ви отказва от борбата, защото тези хора, които са ви нарекли по този начин и са ви дискредитирали, те са част от враговете ни и с които трябва да се борим. Така че ние от враговете си милост не можем да очакваме, така че ние просто можем да ги победим. Но никога не търсете милост от нашите врагове. Те не са хора, те нямат човешки чувства. Единственото нещо, което ги интересува, е бандитизма, организирания бандитизъм, организирания грабеж и мачкането на българския народ. И те реално получават парите си буквално от евросубсидии, които потъват в техните кухи фирми. Следващата седмица ще направим ни големи разкрития с доказателства, които за сега пазим в тайна и които се надяваме да бъдат една много сериозна сензация, тъй като ще ги ударим в много лошо място. Място, откъдето те си получават пари за предизборните кампании. За черните каси на предизборните кампании. Следете ни, ще продължаваме да ви информираме за това, което се случва обективно и безпристрастно и самопожертвователно, тъй като виждате, че сме подложени на изключителни репресии от всички страни на българската държава и на българските институции. Ще се борим до край обаче. Да живее България и смърт за предателите. Тези, които в момента започват да го гледат, обяснявам още един път, предаването и излъчването се прави на тъмно, защото нещата в България хич не са светли. Трябва да са в унисон и всички трябва да осъзнаем най-накрая положението ни, че съдбата на обречените е в ръцете на самите обречени. А обречените сме ние. Когато осъзнаем нашата обреченост, състоянието ни на обреченост, чак тогава можем да търсим прераждане, защото аз говоря за прераждане, а не за израждане. Има разлика между прераждане и израждане, защото много хора не правят разлика между прераждане и израждане, между промяна и подмяна. В България има нужда от прераждане, а не от израждане, и от промяна, а не от нова подмяна. Да живее България! Следете ни, ще ви информираме за всичко, безпристрастно и въпреки всичко, което се случва срещу нас. Да живее България!